Вечният кръстоносец и неговият верен спътник в един опасен свят. Рицарят Ездач. Всеки делничен ден. Военното правосъдие никога не е изглеждало толкова добре. В съдебната зала и на терена, където този тандем изпитва всички правила до крайен предел. Военна прокуратура. Всеки делничен ден. Открихме ги. Наехме ги. Така че няма нужда от план Б. Аутпорт. Всеки делничен ден. Никой не казва как е в този град. Освен предпазителя на оръжието. И когато това стане, то се е насочило към теб и с двете сцени. Ренегат от Ериксън Блек. 3 континента, 8 държави, 13 смели отбора. И една цел. Голямата награда от $1 милион. Още повече драма. Още повече хаос. Най-лудото приключение, което всяка секунда е от значение. Шеметна надпревара. Всеки уикенд. Ако набереш грешния номер по Старгейт, лошите ще вдигнат от другата страна със сигурност. Но истинското приключение винаги започва така. Много светове. Един отбор. Старгейт. Всеки делничен ден.